панделката. Я не чуя как е настроението! Кой? Кои са най-добрите? Често да си призная, позатъжих ви се малко. Тук какво си пращате? Целувки? Аха. Какво? Секс ли? То по въздух, ако ставало така... То ще има... Чакайте, от самото начало да не говориме глупости. Дайте след 3 часа да си говорим тия работи. Кой ще ми помага? Фики го няма, искам всички заедно. Колега, може ли да изпееш тази песен? Абсурд. Абсурд ли? Искам да ти кажа, че където и да ходя, диджеите вече са повече меракли от фолк певците. Живи и здрави, Толкова им се пее, че сигурно хляба скоро ще ви. Виж, Ханчо може и да изпее. Ханчо, той ясно, че не може да пее, само може да върти пералнята. Но, преди това, няма да пускаш Фики, всички заедно да изпееме. Но питам кой е съгласен с теб дори да е нещастен. Кой? Ама сега съм дошла. Дай малко. Само ти ме притежаваш. Завиждай, че всички! Моя руско съм. Убий света. Разстроите от вашата любов. Не от любов, от главите. Отдавна да спя престана. Разбирам добре. Няма спиране. Полудяване. В Делукс е нашето място. Да отидам. Кой е съгласен? Ще дори да е нещастен. Кой те познава? Всеки ден на всяка ряда. Кой отгоре ни проблем? Че умиране да има. Отпърване да няма. Те ме искат повече от тебе. Айде! Айде, мълчете, активизирайте се, горе втори етаж! Давай! Опитаме сме всички! Опитай се, бе! Други да бъдеш близка! И ако жена разкрие сърцето в тебе, се чакай Делукса, вземи си всичко от мене. Опитай без мен, битко, неуморния си ги. На моя се качи! Айде, тук е нашето място! Да опитам! Кой е съгласен? С теб дори! Кой те познава? Всеки ден всяка няма. Кой? Кру. И другия с любов така. Отърна
няма проблем вече. Със сигурност няма да искате да набара мен някой от вас 100%. Бейби, тебе повече. Аз съм кака, виж се. Къде го видях, Фики, бе? Къде? 365, какво е това? Барче, градско. И какво прави там, с кой беше? Учи за изпити. А не, миш, няма да с мене да е. С мене ли трябва да е? Що? Той як ли е? Виж сега, той е гол, не як. Слушам. И на две големи ще изпея, каквото искате, това ще пея заради вас съм тук. Само да ви е кеп, обаче преди това, преди да се си пинали, да не помните да ви след малко какво ще се случва, искам да ви изпея моята най-нова песен, за да обърнете внимание на текста, защото текста повече ми харесва от песента. Песента се казва "Завиждай ти". Аз искам да ви пожелая през новата 2014 година да ви се случват такива неща, дори най-добрите приятели да има за какво да ви завиждат. Айде благородно! Айде сега, момичета, завиждайте сега!